What's up guys, what are you doing? Welcome to my view. In my channel today playing Minecraft и днес продължаваме с нашето експлорване. Както виждате, днес продължаваме с нашата експедиция. И днес ще е последния епизод от нашето експлорване, защото доста се отдалечихме от нормалния си спаун и си някога трябва да се върне. И преди да започнем, вече започнахме, ударите един тежък лайк, subscribe и нека видеото да ви харесва. Днес беше последната матура и сега ще има повече видеа. Мисля, че съм се справил добре на тъпите матури, който не ги е питал. Продължаваме с експлорването, ударите един тежък лайк. Пръснете ми камбаната и нека да продължаваме с нашето експлорване. Оставям следа от дървета и други блокове да не се изгубя. Не знам откъде да се върна. Не. Днес се направих матурата по математиката, която ще е последната. И да стискайте палци в коментарите, дано да съм се справил. И мисля, че съм се справил добре, честно казано, но не е идеално. Къде ми се пасъваме. Отново савана. Майко сега, ако ми кажеш, сме се въртели в кръг. Може и да сме се въртели в кръг. Може и да не. Сега ще видим. Сега ще видим. Защото имаше някакво подобно село, но може би да не е същото. Това, че сме се въртяли в кръг, не може да върнем лесно и бързо. Да, това е майче друго село, ако не се лъжа. Ще обираме откъдето минимум, да вземем най-нужното. Тук принципно нищо няма гара. С кожа. Тук няма нищо. Май сме били тук. Но не си спомням да сме били тук. Спрем ги имам. Не бил съм тук, да. Не въртели сме се в кръг. Да ставаш. Нов 4 са ми дошли. Не да ставаш. Да, ние сме били тук вече. С това, че аз не знам на къде да отивам, но оттам дойдохме. Дай ще отидем натам. След да не се ръкуваме. Да, ние сме били тук. Честно казвам, ще просто и тук да дойдем. Така. Да ни обикаляме пак. Храна вече не ми се събира, домързяма много. Къде отиваме сега?
мисля да правим? Ми да се връщаме, да ви кажа честно. Но не се експорва още. Значи нахвърлям още малко дърво. Да потеглим. Там фама, че само един нормален остров. Да. Нищо повече. Ядем там има ли нещо? Не. Но там. Водар след ще взема. Просто да имам не за друго, ниче ми трябват. Да. Тук много савана имаше. Защо си на там този път? Сложим такива. Да, ни оттам дойдохме. Важното е да не се изгубим, защото загубим да се вече става страшно. Да видим там какво има нещо. Чакайте малко. Това дърво не съм го поставил аз. В това мога да бъда сигурен. То сме обикали в кръг. Направо да си го кажем. Чакайте, искам да видя откъде има дърво. Къде по-точно сме дошли? Даваме на там някъде. Като видим нещо, трябва да се ориентираме. Така, добре. Трябва да намерим кораб. Спомням си, че обикаляхме. Какво? Там. Не е кораб. И това майче не е кораб. Да, там сме, там. Или пък не. Накъде няма. Да нюрки. Къде бяхме, бе? Там не. Вече сега може да сме се загубили. Не. Няма нищо, с което да се ориентирам.
Имаше и кораб. Да, това майче е кораба. Я да видим. Аз ще видим дали това е кораб или не. Да, това не е кораб. Ще пак обикаляме. Какво ги майките? Просто. Ми отиваме натам. Да, си виждам следите. Да, е тук е таура. Добре, не сме се загубили никак. Не сме се загубили, поне това може да сме сигурни. Добре, не продължаваме. Ох. А малко заболя. Добре, само вече може да се преберем най-спокойно. Би трябвало да следвам следата. Оттам сме. Ние вече сме в пустиня, това че сме на наши земи. Така че няма да се безпокоим, че може да не се загубили напълно. Ми харесва, че не намерам следи. Човек, съм безслобен. Както и да е. Какво ги... На къде бях? Дай натам ще отидем. Не виждам никаква следа, която да вървим. What? Чакайте сега, на къде може да съм бил? Аре, майка, че проклета да ева. Какво това пасява? Добре, вече се дължете, че сме загубени. What? Това ако не е за първи път го виждам. What? Чакайте се малко. Не го имам добре. Къде по дяволите сме? Добре, това е сега тауър. Дайте да... Синко за първи път всичко го виждам. What? Майките бе. Натам отиваме. What the fuck? Добре, пустинята ще ни ориентира. Единствената следа или единственото нещо, което може да се помогнем е, че всичко е пустиня и сме го доказали това. Такъв спанер. Майките
не искам да го убивам просто. Мога и искам, но не трябва. Ако това просто да не мога оставите. Но той го не може. Те го пишат това, как му гони брат. Накрая ще му щупа зъбите. Да, виждам следата. Това още не преследва. Отказва ли се? Така беше с първи епизод. Така беше с първи, нали това? Нали снимаш? Добре. Добре, вече може да се пребера най-спокойно от дома. Знам на къде да върва, имам следа. Просто живеем в много огромна пустиня. Лично най-голямото, което аз съм виждал. Поне аз. Добре, ма следа поне ще ходим. Не сме напълно изгубени. Аз колко не съм? 17 минути лад. Аз имаше 1 час видео направих, то 18 минути. Значи за няма 20 минути вече сме в къщи. А как че пустинята е нашия дом? Вече торчове. Още малко и ще се приберем. Още малко. Още 200 000 блока. Добре, вече знам къде сме. Къщата ни е натам. Да. Айде да се покажа къщата най-накрая. Чакай сега къде сме. Натам. Спомни си пътя за пътя за... Там откъдето отиваме за саваната. Спомням си всичко вече. Ще е малко от... Може би... Променям си решението на там са. Нещо. Обсидиан би го събирал, честно казвам. Пак трябва да изпълваме. Вече съм сигурен, че сме близко до къщата. И ето, да. И накъде сме ходили? И оттам тръгнахме, обиколихме около 2000 блока. Направихме един огромен кръг и се прибрахме. What the fuck? Мисля до тук да спирам видеото, гайс. Да, ние сме си в къщи вече. Да, ето ги селяници ни. Си мастър, теб никой не те е питал. Добре. Правим таковата сейфа. Слагаме такава печка. Слагаме кожата така. Слагам тук такова. Слагам такова. Слагам такова. Сега слагам тези сапленгите, които са много хубави сапленгите. Тук малко диаманти. Айранчи. Тук лапис малко. Камбаната къде да остава, брат? Имам 3 такива, да.
тази камбана. Да сложим такова. Слагам тук камбана. Добре. Ябълките тук ги слагам. Ще направим голден ябълки. И мисля до тук да спирам с този епизод. И гайс, ако ви е харесало това видео, може да бачите тежък лайк, subscribe и от Шибек Шибеков. Чао!